Така, здравейте хора, днес ще правим първи епизод на Minecraft, нали, Pocket Edition, всъщност втори епизод. Извинявам се, че не съм снимал толкова много време, но просто нямаше на какво да снимам. Сега, че има нови подобрения, чайте само да увелича екрана, малко светлината. Та, започнахме ново оцеляване. Така. Както виждате, има много подобрения в Minecraft. Вече има и левел, много неща. Така. Добре. Първо малко дърва се здобием с малко дърва. И след това ще отидем да покопаем, съжалявам. Малко да покопаем, нали? И естествено чете само малко. Така, върнах се. Да си направя първо да си направя малко... Какво си направя, бе? Така. Добре, там виждам нещо като мина, но да се знае дали ще мина. Също така в моя канал значи един мой приятел почне и той да снима. Ако не сте се абонирали за канала му, напишете Балдера BG, нали, Балдера Games TV и така. Също така имах да кажа, че колко време след... Не знам колко време точно. Може във вторник или понеделник, утре, да снимаме клип заедно. Нали, за негово ще снимаме заедно на някаква игра и ще направим един влог. И така. Но само не знаем дали ще е в нас или в тях. Само малко неща си направим. Кирка, меч и това е. Добре. Чайте да света още, че нищо не виждам. Хора, съжалявам за това, но нищо не виждам. Там долу виждам нещо. Малко ще е тъмно, докато намеря кол, но какво да направя? Добре, хора, ще излезем от тук. Също така, за съжалявам, че клипът ще бъде много кратък, но имам много работа. Добре. Да излезем от тук. Добре. Първо ще съберем малко дърво, защото ако не намеря кол, ще трябва да изпека обикновено дърво с обработено. Колко имаме? 21. Ще го направя нека към 30 нещо. Като го направя на 30 нещо се спра клипа. Така, съжалявам, че спрях малко клипа, но трябваше. Колко имаме? 30. Нека да стане 40 и вече ще спра.
Добре хора, не знам си клипа да ви е харесал. Ако е така, харесайте и се абонирайте за моя канал. И така. Чао, чао.